За четвърти път делото за катастрофата край село Загорско бе отложено. Оказа се, че третата комплексна автотехническа експертиза не е внесена в законови едноседмичен срок. Това, според съдията, не е дало възможност на страните да се запознаят с заключенията на вещите лица. Самите експерти пък не се явиха на заседанието. В залата присъстваха двамата обвиняеми Лютви Местан и бащата на загиналото бебе Юсеин Тефик. Извън съдебната зала Местан показа копия от новата експертиза. В нея е посочено, че скоростта, с която се е движил Юсеин Тефик, е доста по-високо от първоначално обявените 122 км в час. Третата експертиза установява скорост на БМВ от 141.8 км в час. 142 км в час. Сега възниква въпрос. Какъв шанс имам при тази бясна скорост на един абсолютно безотговорен родител? Никакъв. Според Местан в експертизата се посочва още, че той се е пристроил в правилната лента преди да предприеме маневър за завиване наляво. Той връхлита с огромна скорост, след като аз вече съм се пристроил в моята лента за движение. Ако живеем в правова държава, ако прокуратурата е безпристрастна, тя трябва незабавно да снеме обвинението от мен. Следващото заседание бе насрочено за 21 февруари. Очаква се тогава да присъстват и вещите лица, подготвили новата експертиза.